Ханс Кристиан Андерсен. Грозното патенце. Една млада патица си свила гнездо и седнала да мъти. Ден и нощ тя с нетърпение чакала да се запознае със своите дечица. Най-накрая яйцата започнали да се пропукват едно по едно. Пи-пи! Казвали малките патенца, подавали малките си главици от черупките. Папа! Отвръщала мама патица и непрестанно ги брояла, за да види дали са се излюбили всичките. Останало само едно яйце, най-голямото. Ето, че накрая и то се счупило. Пи-пи! Изписукало последното патенце и се търкулнало на земята. Ох, че грозно и непохватно било! Патицата го погледнала и си казала: какво тромаво птиче! Ами ако не е мое дете, знам един сигурен начин да разбера. Ще го накарам да поплува. Времето било прекрасно и тя повела цялото си семейство към водата. Цамбур! Мама патица скочила във вълните и повикала децата си. Всички цопнали след нея и запляскали с крачета. Грозното патенце плувало не по-зле от своите братчета и изобщо не го било страх. Явно все пак си патенце, заключила гордата майка. Даже не е чак толкова грозно. И се отправила към птичия двор. Там било пълно с кокошки и гъски, които наобиколили мълчуганите, за да ги огледат. Колко са милички! Радвали се всички. Ух, ами този кой е? Ама че е грозен! А петелът подскочил към грозното патенце и го клъвнал. От тогава всички започнали да го тормозят. Не минавал и ден, без някой да му се присмее. Защо съм се родило такова? Чудело се клетото птиче. Никой не ме обича. Което било самата истина. Старите патици непрестанно го хокали, а собствените му братчета го пъдели и го обиждали. Накрая грозното патенце избягало, прехвръкнало над плета и тичало, докато не се озовало в едно голямо блато. Там го спрели два наперени диви гъсока. Колко си смешен! Възкликнали те. Не умееш ли да летиш? Чакай, ние ще ти покажем. И разперили прекрасните си криле. След миг се понесли високо към небето. Бум-бум! Проехтели два изстрела. Двата млади гъсока паднали в тръстиките и повече не помръднали. Бум! Гръмнала друга пушка. Настанала суматоха. Блатото било обкръжено от ловци. Горкото патенце ужасно се оплашило. В този миг дотичало едно свирепо куче с изплезен език. То се завтекло към патенцето и го подминало. Толкова съм противно, че дори и кучетата се отвръщават от мен, казало си птичето и отново хукнало през глава. Тичало и при вечер стигнало до една мизерна каштурка. Тя била страшно порутена и сякаш се чудела на коя страна да падне. Затова си стояла изправена. Проврял се патенцето между дъските и влязло в кухнята, но било толкова уморено, че се строполило на пода, а когато отворило очи, видяло една баба, един петел и един котарак. Вижте кой ни е дошъл на гости! Зарадвала се бабата. Ти можеш ли да кукуригаш? Попитал важно петелът. А да мрънкаш и да си извиваш гърба? Добавил котаракът. Патенцето не можело. Тогава бабата го затворила в една тясна клетка. Скоро лятото свършило и дошла есента. Грозното патенце станало голямо и силно. Една сутрин то отворило клетката и избягало. Като се озовало на свобода, видяло в облаците ято прекрасни птици с извити шии и снежно-бели пера. Те кръжали във въздуха и се издигали все по-нагоре. Патенцето не знаело как се казват тези птици, не знаело и на къде отиват, но нещо в тях го привличало неудържимо. Зимата била ужасно студена. Самотното птиче замръзнало в езерото, но един селянин го спасил и го отнесъл у дома си. Като се посъвзело, то подскочило и паднало във ведрото с млякото. Жената на селянина изпищяла и плеснала с ръце. Тогава патето литнало към коритото с маслото и се озовало в чувала с брашното. На какво заприличало само? Добре, че вратата била отворена. Клетото пате изскочило навън и се скрило в храстите. Настъпила пролетта.
Крилете на патенцето заякнали и го носели неусетно над облаците. Един ден то кацнало в малкото езерце да поплува, а там отново видяло онези красиви птици. Като го забелязали, те се впуснали вкупом към него. Добре. Промълвило бедното създание. Убийте ме, затето се осмелявам да ви доближа. И смирено свело глава, за да посрещне смъртта си. Не щеш ли? В този миг то съзряло във водата собственото си отражение и разбрало, че вече не е грозно патенце, а прекрасна птица с извита шия и снежно-бели пера. Няколко дечица тичали по брега и хвърляли житни зранца във водата. Едно от тях извикало: Вижте, вижте! Дошъл е още един лебед! Той е най-хубав от всички! А другите лебеди радостно наобиколили своя събрат. Не съм и сънувал такова щастие, докато бях грозно патенце, казал нашият красавец и изпънал елегантната си шия. Тримата братя и златната ябълка. Една жена имала 3 синове. В градината на къщата им растяло чудно красиво ябълково дърво. Всяка година то раждало само по една ябълка, но не каква да е, а златна. Ала в нощта, когато ябълката озрявала и така заблестявала между клоните, че цялата градина грейвала, долитала една хала и откъсвала златната ябълка. Една година, щом дошло време ябълката да озрее, най-големият син рекал на майка си: „Мале, ще отида да вардя ябълката. Дай ми един нож и орехи, та да не заспя.“ Седнал най-големият син под ябълката и започнал да троши орехи. Изведнъж задухал силен вятър и дърветата се превивали чак до земята. Тъмен облак закрил луната и звездите, а от него се спуснала халата. Грабнала златната ябълка и докато големият син се усети, отлетяла. На другата година средният син казал на майка си: „Мале, отивам да вардя ябълката, дай ми един нож и орехи, че тръгвам.“ Седнал той под ябълката, ала се улисал да троши и да яде орехи и така и не разбрал как халата откъснала златната ябълка и изчезнала с нея. На третата година най-малкият син рекал: „Мале, този път аз ще вардя ябълката, дай ми ножа.“ И вечерта се качил на дървото, седнал в клоните близо до ябълката и зачакал. Към полунощ се дочуло силно бучене. Въздухът затреперил и халата се стрелнала към златната ябълка. Тогава най-малкият брат изведнъж изскочил и с нож в ръка се хвърлил към чудовището. Започнала такава борба, че чак земята се разтресла. Най-малкият син се биел юнашки и безстрашно нападал халата. Най-накрая и нанесъл силен удар с ножа. Тя изревала от болка, плеснала с криле и с мъка се вдигнала към облаците. Най-малкият син откъснал златната ябълка и я отнесъл на майка си. В това време по-големите братя спели така дълбоко, че той едва ги събудил, за да тръгнат да търсят ранената хала. Следите от кръвта на раненото чудовище водили до една пещера, толкова тъмна и толкова дълбока, че дъното й не се виждало. Най-големия брат рекал, че е най-голям юнак и поискал него да спуснат в пещерата. Вързали го с едно въже през кръста, спуснали го, но когато стигнал до средата, той се изплашил и заклатил силно въжето, за да го изтеглят. След него се спуснал средния брат, но и той се изплашил и се качил горе. Най-после дошъл редът на най-малкия. Той казал: „Сега аз ще сляза долу, щом поклатя въжето един път, спускайте ме. Поклатя ли го 2 пъти, изтеглете ме.“ Братята го вързали и започнали да го спускат. Спускали го. И най-после на третия ден той слязал на дъното на пещерата. Повървял малко и намерил двореца на халата. В градината пред двореца седели 3 хубави девойки. 2 играели с златни ябълки, а третата, най-малката и най-хубавата, си подхвърляла не златна, а най-обикновена ябълка. „Девойки, пуснете ме да вляза“,
викнал момъкът. Върни се назад, юначе, изплашила се най-малката. Ако те види, халата ще те изяде. Толкова е разярена. Отиде да ми донесе златна ябълка, но се върна цялата обляна в кръв. Бягай, бягай, докато не те е усетила. Момъкът не я послушал и прескочил оградата на градината. Влязъл в двореца и след малко се чул страховит рев. Най-малкият брат убил халата, освободил девойките, които били пленени църкини, и ги отвел при въжето в дъното на пещерата. Вързал първата и дръпнал въжето 2 пъти. Братята изтеглили девойката. Вързал средната, изтеглили и нея. Останала най-малката и най-хубавата. Момъкът й рекал: когато те изтеглят и видят колко си хубава, братята ми ще се скарат за теб и няма да искат да ме изтеглят. Ако пък аз изляза най-напред, а след това изтеглим тебе, нещо тук може да ти се случи, а аз няма да мога да ти се притека на помощ. Затова ти ще се качиш преди мен, а ако ме обичат, братята ми ще извадят и мен. Ако ли пък не, все някак ще се оправя. Тогава девойката рекла: вземи този пръстен. Давам ти го, защото ми харесваш. Ако горе се скарат за мене, ще кажа, че ще се омъжа за този, който ми направи дрехи самотворни. А такива дрехи може да ми даде само човекът, о когото е този пръстен. Ако братята ти не те изтеглят, ти ще постоиш още малко тук. После земята ще се отвори и ще полетиш още по-надолу. Там има 2 овена – бял и черен. Паднеш ли върху белия, той ще те изнесе на белия свят. Паднеш ли върху черния, той ще те отнесе на долната земя. В това време братята започнали да теглят въжето, а момъкът взел пръстена и се сбогувал с девойката. После зачакал да спуснат въжето и за него, ала на празно. Тогава земята се разтворила, най-малкият брат полетял надолу и паднал върху черния овен. Той го понесъл още по-надолу, към долната земя, хвърлил го там и изчезнал. Клетият момък тръгнал накъдето му видят очите. Повървял малко и стигнал до една къщурка в края на голям град. Там живеела бабичка, която никого си нямала, и прибрала момъка да преспи при нея. За вечеря бабичката почнала да меси хляб, но вместо с вода месела го с сълзи. Защо плачеш, бабо? Защо месиш хляба с сълзите си? Свило се сърцето на добрия момък. Как да не плача, сине? Един змей се е появил тука и не ни позволява вода да си налеем, ако не му дадем да изеде някое момиче. Аз имах 6 дъщери. Давах, нито една не ми остана. Змеят вече цяла година не е пускал водата. Днес царят изпрати дъщеря си да я глътне змеят, да се насити и да отвори реките. Утре ще имаме вода. Щом чул това, момъкът скочил, разпитал бабичката къде е царската дъщеря и хукнал право натам. Стигнал точно когато звярат се спускал към вързаната за едно дърво църкиня. Като видяло най-малкия брат, чудовището изревало грозно и 3 му глави избълвали големи огнени пламъци. Момъкът не трепнал и с един удар отсякал и 3 глави на змея. Змеят издъхнал и в същия миг всички реки, извори, потоци и чешми в царството рукнали. Когато царската дъщеря се върнала жива и здрава в двореца заедно с момъка, царят не повярвал на очите си. Кажи какво искаш, юначе. Ако пожелаеш, давам ти цялото си царство. Не искам нищо, царю, отговорил най-малкия брат. Само искам да изляза на нашата земя. Замислил се царят. Това не е по силите ми. Ако намериш някой, който може да те изнесе, ще дам всичко, каквото потрябва. Тогава момъкът се спуснал да разпитва кой може да го изнесе на горната земя. Един човек му казал да попита орлицата, дето мъти, и все не може да отвъди орлетата си на едно голямо дърво на края на гората. Отишъл момъкът под дървото, легнал и заспал. По едно време орлетата се разпищели и той се разбудил. Когато погледнал нагоре, видял 3-глава змия да лази по дървото. Станал и с един замах отсякал и 3 й глави.
Като долетели орлицата и орелът, спуснали се към момъка да го изкълват, но малките орлета рекли: „Този човек уби триглавата змия и ни спаси!“ Тогава орлите казали на момъка: „Ей, юначе, какво добро искаш да направим за теб?“ „Нищо не искам. Искам само да ме изнесете на горната земя.“ „Добре“, казал старият орел. „Ще те изнеса, само че изхрани 2 родени днес биволчета. Като пораснат за колиги, нарежи месото им на парчета, след това напълни една кожа с месото, а другата с вода. Направи една клетка, завържи я с железни вериги и сложи вътре кожите. Тогава ме извикай.“ Момъкът отишъл при царя и царят наредил да направят каквото орелът поискал. Когато всичко било готово, той долетял. „Влез в клетката“, рекла птицата на най-малкия брат. „Аз ще те понеса нагоре. Като кажа га, ще ми даваш месо. Кажа ли пиу, ще ми даваш вода.“ Литнал орелът и понесъл юнака. Кажал ли га, юнакът му давал месо. Кажал ли пиу, давал му вода. Но приготвеното месо не стигнало и момъкът тихо мълком започнал да реже от нозете си. Най-сетне стигнали горната земя. „Хайде, юначе, ставай и тръгвай, вече си у дома.“ „Не мога да ходя. Рязах месо от нозете си да те храня, докато стигнем.“ Тогава орелът погалил краката на момъка с перата на крилете си. Те оздравели и той скочил и се запътил към къщи. А там братята му още се карали за най-малката девойка. Щом видяла юнака, тя се зарадвала и рекла: „Искам дрехи самотворни. Който ми ги даде, него ще взема.“ Сетил се най-малкия брат за пръстена. Погледнал го и мигом се появили дрехи самотворни и засияли с чудна хубост. После вдигнали сватба и 3 дни и 3 нощи се веселили под клоните на ябълката. А тя и до ден днешен всяка година ражда по една златна ябълка. Поповото прасе. 3 турци пътували с коне и стигнали в едно село. Мръкнало се и те отишли да пренощуват у попа. Когато връзвали конете си в обора, видели там поповото прасе. Прасето носило в устата си слама и я събирало на купчина. Очудени от това, турците попитали попа: „Той прасе, попе, защо прави така?“ Попът им обяснил: „Но ще вали сняг.“ Турците не повярвали. „Ами, по какво познава, че ще има сняг?“ „Щом ви казвам, ще вали. Хайде да се обзаложим. Какво давате, ако завали сняг?“ Турците се спогледали и му казали: „Ще ти дадем конете си, а ако не завали, ти какво ще дадеш?“ „А ако не завали сняг, ще ви дам попадията.“ Вечеряли и легнали да спят. Когато заспали, попът си рекал: „Че ще вали, ще вали. Ала тия са 3, ще ме надвият и ще си вземат конете.“ Станал тихичко и преместил конете в обора на съседа си. Към полунощ турците се събудили и пратили единия от тях да види какво е времето навън. Излязъл той до прага, върнал се и казал: „Няма сняг.“ Успокоили се и легнали да си доспят. По първи петли пак се разбудили. Сбутали втория да излезе да види. Показал се турчинът на прага, гледал нагоре, гледал надолу, върнал се и казал: „Малко е запушено, ама додето дойде снегът, ние ще сме си отишли вече.“ И пак заспали. Заранта, като станали, та погледнали, навсякъде се бялнало от сняг. Запасали си бързо турците поясите и скочили: „Да бягаме, че попът ще ни вземе конете!“ Измъкнали се тихомълком от къщата и отишли в обора да си търсят конете. Тук коне, там коне, няма ги. Досетили се те каква е работата и бързешката си тръгнали, даже и на попа не се обадили. Вървели, стигнали в друго село. Още било рано и тъкмо ходжата викал от минарето на джамията. Спрели се турците под минарето и попитали: „Ходжа, какво ще е времето?“
Ходжата гледал нагоре, па казал: Аллах знае какво ще е времето. Като чули това, тримата се качили на джамията, смъкнали ходжата от минарето, теглили му един бой и му казали: Какъв ходжа си ти, бе? Поповото прасе да познава какво ще е времето, а ти, ходжа, да не познаваш. Петлето и яричето. Едно петле и едно яриче отишли в планината да си събират лешници. Петлето хвръкнало на лесковия храст и започнало да си избира най-хубавите лешници. Избирало и си хапвало, а яричето се облизвало отдолу, подскачало, но не могло да достигне дори до най-ниските клончета. Примолило се то на петлето да му откъсне и да му хвърли някой лешник. Петлето било лакомо, чоплило си лешници на клона и не искало и да чуе какво го моли яричето. Братленце, помолило се още веднъж яричето. Защо не ми хвърлиш някой лешник, тъй и аз да си хапна? Нали и аз душа нося? Смилило се накрая петлето, откъснало един голям лешник и го хвърлило долу. Ето ти лешник, стига си ми припявало, рекло той ядосано и подскочило на по-високо клонче. Не щеш ли? Лешникът ударил яричето право в окото и го ослепило. Викнало да плаче то, колкото му глас държи. Олеле, ученцето ми! Олеле, ученцето ми! Слязло петлето от храста да види какво става и се скарали. Карали се цял ден, не могли да се спогодят и отишли при съдията да види кой крив, кой прав. Искам да осъдите петлето, дето ми изби окото с лешника, настоявало яричето. Съдията попитал строго петлето. Защо си извадил окото на яричето? Защото лешникът ми се дра гащите, докато се качвах, отвърнало петлето. И извикали и лешника на съд. Защо ти, бре, лешник, си скъсал на петлето гащите? Попитал го съдията. Защото козата ми опаса шумата, отвърнал той. Извикали и козата. Защо си изяла шумата на лешника? Защото козарят не ме напаса добре, изврещяла козата. Съдията изпратил да доведат козаря. Защо ти, бре, козарче, не си напасло козата добре, а ми си я оставило да скита гладна по чукарите? Защото стопанката не ме храни добре, отвърнало козарчето. Извикали и стопанката в съдилището. Защо, стопанке, не си нахранила добре козарчето? Защото кучката ми изяде тестото. Довели и кучката. Защо си изяла тестото на стопанката? Сваси увежди съдията. Защото бях гладна, излаяла кучката и си отишла. Така се свършило със съденето и яричето си останало с едно око.